Тъй като в миналото видео ми казахте, че съм се скрил прекалено лесно, в това видео, където се намираме в многостаен апартамент в Лозенец, ще бъде малко по-трудно. Аз съм ето тук. Апартаментът се състои от хол с кухненски бокс и трапезария, 3 спални, 2 бани с тоалетна и една сауна. А аз съм тук. Апартаментът е 215 квадрата, има 3 спални и кабинет. Аз съм ето тук. Това е първата спалня от нашите 3 спални. Аз съм тук. Тук може да видите нашата сауна, в която за жалост не мога да се скрия, но съм се скрил перфектно в нашата втора спалня, която сега е направена на фитнес. Аз съм тук. Това е последната ни спалня, която има собствен дрешник, собствена тераса и собствена баня с тоалетна. И терасите, които са на този етаж, не влизат в квадратурата. Цената на апартамента е 770 000 евро. Аз съм тук. Искам да ми напишете долу в коментарите на колко от кадрите успяхте да ме намерите от първия път, а за огледи ми се обадете още сега. Чао!